Екип от 18 експерти от Техническия университет в Мюнхен, Националната художествена академия в София, Университета по приложни изкуства в Берн, както и от неправителствената организация Диадрис от Атина, започнаха укрепване на мозаичните пана на паметника. Те са всъщност най-ценния и най-застрашения елемент в сградата и именно заради това започваме с тях. Проектът цели да запази това, което все още на стената, за да не падне и да не бъде загубено. След направено обстойно обследване, експертите са констатирали, че конструкцията на сградата не е нарушена. Почистихме сградата, направихме план за опазване, събрахме всички изпопадали камъчета и в момента работиме по самите мерки по стабилизиране. Монументът получи финансиране от 185 000 долара от американската фондация Getty. Бузлуджа спечели финансирането наред с още 10 паметници на модерната архитектура. Това, което виждате зад този мозаичен слой, по подготвителната мазилка, на нея се виждат рисунки, които също са подготвителни за мозайката, така наречените синопи. Те са нещо изключително рядко да бъде открито, съхранено по мозайки. Според реставраторите, паметникът не трябва да бъде връщан в предишния му вид. Дейностите ще продължат до края на месец септември.